носил 260 кила. Един до 70 кила може да качва. Няма да си. Това е залетял с кола. Пара мотор, до 260 кила. Бекто отпред колата. Слушам. Той да такива няма ти отговори. О, не, каса ще падне дяга. И тая централната е. А толкова точно трябва, те ще с него слушам. Е, така, те мъсля, качваме с пиаста на дема да го и вятъра да обърна.